Първият училищен звънец за новата учебна 2024-2025 година ще удари на 16 септември във всички общински училища в Шумен. 8231 ученици ще прекрачат прага, а първолачетата ще са 730, с 29 по-малко от предходната. Целодневното ни обучение на ученици от 1 до 7 клас се осъществява във всички училища и са създадени условия за осигуряване на храненето им, както и са сключени договори с доставчици за осигуряване на закуски, така и за обедното хранене на тези ученици. Учебните занятия са обезпечени със служители и в училища и в детски градини, общо 1070 педагози и 439 непедагогически персонал. Осигурение и транспорт за всички 395 пътуващи до школата си ученици с 12 училищни автобуса. По отношение на отоплението на образователните ни институции, осигурени са доставките на горива за всички образователни институции. Ръководствата са ни информирали, че отоплителните инсталации са в добро състояние. Няма да има общинско учебно заведение, в което довършването на летните ремонти да попречи на учебния процес. 5 училища в общината обаче си остават на двусменен режим на обучение. Остават двете начални училища, княз Борис I и Илия Блъсков. Там ситуацията, т.е. градния фонд, не позволява това да се случи, но би могло, след като бъде изграден физкултурния салон на начално училище княз Борис, да се успее и там да се премини. Най-голямото ни училище на територията на не само на община Шумен, но на област Шумен, средно училище Сава Доброплодни, което е с 1358 ученици, също ще бъде на двусменен режим. Общинското ръководство ще спази традицията и тази година и всеки първокласник ще получи подарък. Това е детска книжка с послание. Тази година детската книжка е на издателство ПАН. Тя се казва «Празник на буквите, великите българи». Безопасността в училища и детски градини също е гарантирана както с видеонаблюдение, така и с жива охрана.